Памет без давност продължава, уважаеми зрители, и сега ще ви предложа един разговор, който може да изглежда доста парадоксален на фона на икономическия недоимък и кризата, която ни е връхлетяла, защото ние все се оплакваме, че не живеем в хубави времена и че някога е имало такива времена. Наистина това се е случвало и в нашето общество, и в нашата държава, особено преди 9 септември, без да идеализираме, разбира се, тази епоха, но епоха достатъчно красноречива със своите примери, които и днес могат да ни послужат. Казвам добре дошъл на професор Даниел Вачков, директор на Института за исторически изследвания. Здравейте! Здравейте! Професор Вачков обикновено така стана нарицателно, особено след 10 ноември, българския златен лев, който сме имали някога, преди 1944 година, нали, прочутата фраза, че човек с два вола е можел да си изучи децата на Запад, като продаде единия. Наистина ли така рога на изобилието се изливал над нашите земи след освобождението? Сега, разбира се, за рог на изобилието е трудно да се говори, но наистина в периода след освобождението се обособяват така едни богати години, тъсти години, както, ако мога да използвам така библейският израз, едни периоди, когато българската икономика се развива доста успешно, дават доста така обнадеждаващи резултати и те наистина се свързват в съзнанието на българите с тази финансова стабилност, с златния лев, както вие казахте. Още повече, че след 89-та година, особено знаем края на 96-97, когато преживяхме на практика хиперинфлация, така усещането за финансовата стабилност за златния лев придобил още по-идеализиран вид. Но факт е наистина, че България до Балканските войни се характеризира с една финансова стабилност, която позволява наистина да се правят доста добри инвестиции, в това число и както вие давахте за пример, инвестиции да се продаде някаква нива или вол, за да се изучи, ако не всички деца, то поне най-големия син или този, който дава най-големи надежди, което всъщност показва и, че българското общество има едно много правилно отношение към образованието, и да инвестира, да изпрати деца в чужбина или дори в София. Сега, другия въпрос, разбира се, че това е било и възможно и благодарение на факта, че навсякъде живот е бил малко по-ефтин и е можело наистина да се издържат студенти, макар и без да живеят така достатъчно луксозно, да се издържат. Но това, което ми е правило впечатление, да ви кажа честно, аз именно излизаш от тази сфера, че съм чел спомени на хора, които, примерно, един известен български финансист и професор по математика Никола Стоянов, той в началото на своята професионална кариера работи като учител в първа мъжка гимназия по математика. И тогава, като му прочетох спомените, бях много изненадан, че той в края на 19 век, когато все още даже не сме навлезли в този период на подем, след като работил две години, успял да си спести пари и с тези пари отишъл на собствена издръжка, на специализация във Франция, където 6 месеца той си плаща очевидно хотела, издръжките, посещавал там една обсерватория, защото, което ме впечатли, тъй като аз също съм работил като учител, си казах, бе, как може в края на 19 век с тези заплати да спести някакви средства, без, разбира се, това да му коства някакви големи лишения и да отиде след това да се издържа 6 месеца на специализация. Което наистина показва за какъв тип стандарт и говорим и златният лев. Може би обаче тук трябва да имаме предвид, че държавата, специално за учителите, това, което аз, разбира се, имам много по-бегли познания от вашите, но знам, че една определена категория учители са подпомагани от държавата, било с дърва, било с въглища. Това е било част от учителското възнаграждение. Значи, тоест държавата е обръщала внимание на тия, които и създават бъдещето в някаква степен. Точно така. Сега, това, за което вие казвате, това обикновено са по-нискообразованите, да ги нарека, защото те са на различни категории.
И да кажем, по-ниско образованите, които преподават селските училища, те са подпомагани включително с това. И с дърва и са. Но когато ви говоря за човек, който предава в една от елитните гимназии, първа мъжка гимназия, елитна. А това си е направо колежанско образование. Да, ами имайте предвид, че от първа мъжка гимназия се поставя началото, т.е. от към университет. Да. Така че ние говорим за хора, които са толкова добре платени, заплатите са им толкова добри, че той не става въпрос да бъде подпомаган за дърва. Значи там има по закона различни категории. И тези, които са с висше образование, преподават гимназиите, те имат доста добри заплати. Както ви казах, може да си позволи след това да отиде на специализация. А за тези, които имат по-ниско образование, които работят в селските училища, да, на тях им се отпускат такива помощи и дърва, което показва, че държавата, общината има специално отношение към тази професия, която я оценява като значима. Сега през Възраждането е известен предприемчивия дух на българите и виждаме и ктиторството, т.е. дарителството, меценатството по съвсем друг начин е било не като сега, за съжаление. А този предприемчив дух ли всъщност дава основите на българската икономика, на това, че ние де-факто колко 30 години след освобождението вече имаме златен лев, т.е. конвертируема валута, образно казано. Да, и това е едно от нещата. Разбира се, значи това е до някъде така един от активите, които българската нация успява да натрупа през османския период. Това е типична, така типично на ситуация, когато една общност по различни причини не се допуска да се реализира в политика, в администрацията, и като общо взето до средата на 19 век Османската империя не допуска християни в администрацията. Впоследствие малко вече поотваря вратата, но пак това не става масово. И на практика кадърните представители на тази общност, след като нямат възможности за друг тип реализация, те развиват своите умения в именно стопанската дейност. И това наистина доста помага вече след освобождението да се появат така предприемачи, които бих казал, че наистина, особено в условия на добра световна стопанска конюнктура, показват отлични умения и тук виждаме как наистина се появяват доста модерни за времето индустриални предприятия. Виждаме как започват да се развиват банкови структури, т.е. неща, които изискват наистина сериозно знание, капитал. И вече към края на 19-ти, началото на 20-ти век, българската държава разполага с един, бих казал, така, макар и все още не многоброен, но доста качествен стопански елит, който не отстъпва на така своите и по образование, и по идеи на останалите така представители на другите народи. Ако трябва да направим един паралел и можем ли да направим паралел, къде е България спрямо останалите балкански държави, тъй като това според мен е по-съизмеримото. Да, имайки предвид, че ние сме последните, които се освобождаваме. Това е много показателно за процесите, защото трябва да знаем първо с кой да се сравним и как да се сравним, за да отчетем наистина какви са резултатите. И точно сравнението с балканските държави е най-подходящо да се видят тези успешни процеси, които се развиват в България. Значи, вече към така навечерието на войните, това десетилетие от 1902 до 1912 година, темповете на растеж, модернизационните процеси, наистина извеждат България на предно място сред Балканите, което така създава едно самочувствие на българите, че ето ние се освободихме преди 25-30 години. За разлика от сърби и гърци, които имат доста по и черногорци, доста по-дълъг така период на свободно развитие, ние не само, че наваксваме, ние ги изпреварваме.
И всъщност, ако се сравнат макроекономическите показатели, ще се види, че България отстъпва в този период единствено на Румъния в някои отношения, защото все пак при Румъния нещата са по-различни. Принципно и Румъния винаги имала една по-голяма самостоятелност. Значи, тя не е била директна провинция на Османската империя. И много по-силна някакси свързаност и с европейската аристокрация. Разбира се. Да, принципно, но пък при тях там има един проблем, че имат една много богата малобройна прослойка, една доста голяма прослойка, неграмотни селяни и доста така бедни, докато при нас тези различия не се проявяват. Значи, както нямаме толкова издигнати прослойки, като при румънците, където имат, да кажем, някакви дворци и така нататък, при нас имаме едно доста така сериозно полагане на усилия да се започне ограмотяване на населението. Така че това са важни условия, за да се осъществи това, което много наблюдатели използват, колкото и да ни се вижда не странно и може би така парадоксално, но използват дори термина българско чудо. В началото на 20 век дори говорят, че България се развива по начин, който може да бъде определен като българско чудо. И това не е само, да кажем, термини, използвани от така откровенно симпатизиращи на България журналисти и анализатори. Сега, именно балканските войни, историците ги оценяваме, неуспешните балкански войни и катастрофата след Първата световна война, като този изключително съдбоносен момент, в който се прекършва този до тогава впечатляващо възходящ тренд на развитие на българското общество. Значи от освобождението, като изключим така някои кратки кризи, общата линия на развитие е възходяща. И това е до 12-та година. И българското общество наистина вярва, че това, което прави, го прави добре и успешно. Войните са големият срив. Кризата по така провала или покрусата по националния въпрос, на успеха да решиш националния въпрос, Балканските войни, Първата световна, който отприщва вече една лавина от проблеми между двете световни войни, включително и остро социално противопоставяне, поява на екстремистски радикални движения и учения, които вече започват сериозно да дестабилизират обществото. Но дори в този период се открива период на впечатляващ пак икономически подем. Значи много любопитни са тези 20 години, заключени между края на Първата световна, 18-та, и началото на Втората световна, 39-та. С тези 20 години българското общество преживява едни впечатляващи обрати в развитието си. Всъщност, след войната ние имаме тотален погром, икономическа криза. Значи, да не говорим чисто в физическо отношение. Морално също. Да. Значи, ти си претърпял крушение по националния си идеал. Изведнъж това, което поколения българи са вярвали, че Македония, която населена с българи, ще стане рано или късно част от България. Сега изведнъж ти виждаш съвсем друга ситуация. България е залята от бежанци, които виждаш трагедията на тези хора и отгоре на всичкото, те са и сериозен финансов проблем за държавата. Така е. Значи говорим за 300 000 бежанци от Македония, Одринска Тракия. Всъщност трябва и бежански заем, доколкото знам, се включва. Включваме заеми, за да можем да се укрепим. Тоест, за тези 20 години икономическото развитие познава изключително тежки моменти. Значи след войната всичко това за златния лев е забравено. Една инфлация е засегнала разходите по време на войната, разходите, които продължават и след това по бежанци, по възстановяване. Отдавна вече така е само спомен златния лев. Левът се девалвира, кризи се надигат, надигат се радикални, крайно леви учения най-вече, предимно в лицето на Българска комунистическа партия. Да, да, и под влияние на Съветския съюз. Под влияние и на Коминтерна. Да, знаете, 20-те години до към средата, до 23-та, 4-та, 5-та, това е време на изключително социално напрежение, което е свързано с икономически проблеми.
Доколко обаче ние сме изключени или по-скоро следваме общо европейската тенденция на тотална инфлация, особено това, което се знае за Германия след войната, как едва ли не сутринта цената е една, до вечерта е друга. Там при тях се друга, стига да. До... Ние никога не стигаме. Не стигаме до това. Никога. Но значи, все пак при нас има икономическата инфлация... криза и голямата депресия в Щатите. Естествено. Тоест, по някакъв начин ние сме отражение на това, което се случва. Значи, разбира се, България е на малка брънка от световната икономика и тя всъщност търпи влиянието на това, което се случва в световната икономика. Когато имаме световна висока икономическа конюнктура, когато световната икономика е в подем, българската икономика също е в подем. Когато световната икономика е в тежка, тежка криза, сега България е отворена система. Тя не е някаква автаркична, затворена държава, която каквото си произведе, това си изконсумира. Тя участва в този активен стопански икономически живот и естествено, сега тя не може да влияе на световните икономически процеси. Те се определят от големите икономики. Значи кризите обикновено започват на Уолл Стрийт и оттам се и преодоляват. Когато голямата икономика влезе в криза, постепенно всички влизат в криза. Сега България преживява, както казах, тези обрати. До 24-5 година имаме едни тежки инфлационни кризи, бежанци. След това започва един период и в световната икономика подем и в България, който е много така успешно използван, защото пък има и такъв момент. Може да има висока стопанска конюнктура, но ако правителството не е адекватно, ако не взима мерки, ако не използва благоприятната, тя може да ви подмине. Значи вие пак може да имате или много нисък растеж, или дори никакъв растеж, въпреки че световната икономика е в подем. Тоест, в България правителствата могат да влияят доколко можем да се възползваме максимално от подема. Това, че има ръст на световната търговия и ние може да... Но имате и възможност да се окажете, че вие може да влезете в криза поради лошо управление, дори когато световната икономика е в подем. Всъщност, на кого благодарим? Трябва да благодарим за този български просперитет от средата на 30-те години на 20-ти век. Ами сега, тук са много нещата. Сега тук също стигаме пак до това, че както вече споменах периода от 902 до 12-та, който се счита за, може би, един от най-хубавите, с най-висок и темпове на растеж годишен, с най-така висок ръст на националния доход и на националното богатство това десетилетие. А другият период, това е наистина от 35-та година започва до към... Той хваща даже първите години на Втората световна война. Трябва да кажем, че дори до към 40-41 година имаме възходяща линия. Тоест, това е един период около 7-8 години. Сега, той, разбира се, от една страна идва следствие на така преодоляване на тежката, великата депресия, както наричат. Най-тежката икономическа криза от 29-та до 33-та. Известна в историята като великата депресия. В България тя също се проявява доста остро. В България започва излизането малко по-късно. Вече от 35-та започва подема и продължава до към, казахме, 41-2 година. Сега, тук причините, разбира се, освен световната икономика, трябва да кажем, че има и така едно доста добро управление на експертните правителства на Георги Кюсе Иванов. Георги Кюсе Иванов сформира едни безпартийни кабинети. Принципно, по това време вече режимът е безпартийният режим, с така силното участие във външната политика, предимно на цар Борис III, докато икономическите процеси са оставени така да се развиват с подкрепата на държавата. Една, бих казал, доста добре обмислена подкрепа за индустрията, за модернизацията. И наистина правителствата, защото те са няколко, те са 3-4 правителства, оглавявани от Георги Кюсе Иванов, се справят много успешно с това да се използва благоприятната конюнктура
И България наистина в този няколко години отбелязва доста съществен ръст. Значи, примерно, само за тези 6-7 години двойно се увеличава броят на индустриалните предприятия. Като тук вече говорим за това, че имаме едни предприятия, които така доста сериозно се модернизират с модерни производство, с модерни машини. Но разбира се, индустрията, която създава България, принципно е такава и визията. Индустрията в България е главно насочена и това е така един подход, който е много разумен за вътрешна употреба. Значи, като цяло, България се наясно, че ние трудно с промишлени стоки можем да излизаме на световния пазар. И за това българската индустрия, и трябва да кажа, че към вече края на 30-те години българската индустрия вече покрива над 80% от необходимостите на България от промишлено производство. Значи тези цели са постигнати. А какво, прощайте, че прекъсна, какво е това, което всъщност нас ни прави страна износител? Значи, основно ние... стопанската продукция ли? Значи основно започваме да се специализираме, и това вече започва по време на световната криза, когато са засегнати голяма част от земеделските продукти. Те са най-тежко засегнати от световната криза, защото при тях падането на цените е главоломно. Но ние започваме да специализираме нашето земеделие и животновътство към първоначално такива отрасли, които са най-малко засегнати от кризата. Тоест, става ясно, че по отношение на зърнените храни трудно ще се справим. Те са най-тежко засегнати. И затова се насочваме главно към продукти, които са първо засегнати най-малко от кризата и второ, после те ще започнат да намират много добър пласмент на европейските пазари. Значи това са зеленчуци, това са плодове, това са тютюни. Тоест, ние започваме да изнасяме преработени плодове или сурови, животинска продукция в много голямо количество и един от основните така мотори на този възход, трябва да признаем, че започва една много активна търговия с Германия. Значи от 1932-1933 година Германия се превръща в един изключително важен пазар за България. Значи принципно за една малка икономика, каквато все пак е България, тя ако няма някаква връзка с по-голяма икономическа общност, тя трудно може да разчита да се развива на посилите на вътрешния си пазар. Вътрешния пазар, принципно, както и сега, и тогава е бил доста ограничен. При положение, че имате едно общество от близо 80% селско население, то не е много активен така участник потребител. В пазар и потребител. То си произвежда голяма част от това. И затова за нас е много важно, за да се развият стопанските процеси, икономически да сме свързани с някой по-голям пазар. В началото това, разбира се, дълго време е било големият пазар на Османската империя. Ето сме можели да продаваме от Босна до Египет. Че някои до Индия са стигнали. И чак до Индия може да стигнете. Да, това е огромния кантори, пазар. Да. И това. След освобождението, това е един проблем, който трудно го компенсираме. Все пак излизаме от този организъм. Но 30-те години именно това, че с Германия започваме много силно. Германия става естественият най-голям търговски партньор, не само на България. Всички държави от Източна Европа и особено Балканите търгуват с Германия, вече са достигнали до нива от порядъка на, да кажем, над 60% от външната им търговия с Германия. При България, след аншлуса на Германия с Австрия, която и Австрия се присъединява към Германия, т.е. след 1938 година нашият износ и внос към Райха е от порядъка на 66-67%. Той е много изгоден икономически, но Кюсе Иванов, като интелигентен човек, се притеснява, че все пак това е една сериозна обвързаност, която може в определен момент да се трансформира и в политическа зависимост.
И Кьосе Иванов, който не е бил голям симпатизант на, на режима в Германия, постоянно се опитвал и е призовавал другите европейски държави по-активно да се включват в търговията, защото казва, почваме да ставаме доста зависими от Германия, от германският пазар. Значи, при положение, че две трети от същия проблем, който по-късно ще имаме в още по-голяма степен с СИФ, където са 80% от нашия внос и износ. Тоест, от една страна ние имаме нужда от, от един пазар, но от друга страна все пак винаги има опасност, трябва да е диверсифициран. Така че 30-те години България наистина постига отново много висок ръст и това, което е много интересно, пак като сравнение, че въпреки разгром от Първата световна война, въпреки репарациите, които са ни наложени, въпреки бежанските кризи, въпреки всички онези огромни проблеми след войната, които имат и икономически, и финансови измерения, много сериозни, в края на този период ние отново сме се наредили сред водещи сили на Балканите. Значи, изравнили сме се по брутен вътрешен продукт на глава от населението, говоря. Тоест, като се раздели на броят на населението, сме се изравнили с Югославия, която между двете световни войни е страна победителка. После Югославия е включила в своите територии доста богати области от Австро-Унгария, Хърватско, Словения. И от тази гледна точка се оказва, че една победена България след Първата световна война, вече 30-те години не само, че е успяла да преодолее тежките удари след войната, но се изравнила с и сме минали Гърция. Значи за глава от населението по продукт доста изпреварваме Гърция в края на този период. Сме се изравнили с една Югославия. Което е, както се казва, много добър пример за днешните ни времена. Да, значи все пак мисля, че изводите на историята са, че трябва, може да се очаква, че понякога след кризи може да дойде и добро. Но всичко, всичко зависи, вижте, всичко зависи от нашите усилия. От опитните държавници. И от опитните държавници, които да взимат адекватните решения. И ето ви случаят между двете световни след тежки кризи. Годините от 35-та са подем, който отново... И само можем да гадаем как щяха се развият нещата, ако тези събития около Втората световна война не бяха се случили и тази тенденция беше продължила. Защото наистина за няколко години ние възстановяваме щетите и даже достигаме равнищата на победителите и оголемените държави. Благодаря много за този разговор, който искрено се надявам да дава добър пример и на съвременните български икономисти и политици. С това днешната ни среща завърши, уважаеми зрители. Ще се видим отново и идната събота, както обикновено, 7 вечерта по телевизия Евроком.